Тук ще трябва да се побия малко. Ах, леле, те сме убиха. Сега е така. Джойнах в групата преди да направя видео. Така, тук, олех, леле. За ме дразни. Помогай, ме не дразни тук. Добре. Е, така ще направя. Ама той има хакове. Леле, какво правим? Тя нещо много почва да се прави тук. Не прецаках се. Сега само да стигнем на местото. Не! Пак ме удари хак. Само ще ги пред... Първия хак се казва Fire Parts. Fire. Ето. И се пише П-А-Р-Т-И-Ц. Опа. Ето го скрипт. И е тук и виждаме, че го имаме.